За мен изборът на училище беше лесен. Аз знаех, че в НТБГ мога да развивам всички свои умения и способности. Националната търговско-банкова гимназия е най-голямото държавно училище в страната. Обучаваме 1250 ученици по 7 специалности. Основни направления в дейността ни са икономическата подготовка, чуждоезиковата подготовка и компютърната подготовка на учениците. Тук срещнах приятели от цял свят. Научих се да приемам различни гледни точки и да давам най-доброто от себе си, за да мога да спечеля аз, а и целият ми отбор. Аз завърших Националната търговско-банкова гимназия. А сега, вече като учител, съм щастлива, че мога да преподавам на силно мотивирани ученици и да им помагам да развиват своя потенциал. Да си ученик в Националната търговско-банкова гимназия е престиж и отговорност. Тази демонстрационна постановка обяснява всъщност, че при поток светлина, наша обща цел е да даваме не само знания на учениците от гимназията. Ние се стремим да ги изграждаме като творчески личности с самочувствие, амбиции, идеали. В Националната търговско-банкова гимназия се научих да прилагам знанията си, а не да ги трупам. Да се справям с трудностите, а не да ги избягвам. Да работя в екип и да се радвам на общите успехи. Ежедневно ние се срещаме с предизвикателства, развиваме своите умения и се усъвършенстваме. Обучението в гимназията ни гарантира успешна професионална реализация. Развиваме широко международно сътрудничество с повече от 15 страни в Европа, Северна и Южна Америка и Азия. Учебните фирми на гимназията са винаги победителки. Не само в България, а също и в САЩ, Словакия, Швейцария и много други държави. Нашите ученици са участвали в 40 международни състезания в Съединените американски щати, Швейцария, Финландия, Германия, Франция, Словакия. Там те са спечелили 139 международни отличия. С гордост мога да отбележа, че нашето училище е символ на високо качество в образованието.